Политическа партия Републиканци за България във Видин закри предизборната си кампания. Кандидатите за народни представители от листата на партията представиха пред видинското гражданство част от приоритетите в управленската си програма. 170 конкретни предложения, които са изложени в 23 обособени секторни политики. Нашата цел е в следващия парламент да работим неотклонно за тяхното реализиране. Ето част от нашите послания. С номер 21 за Републиканци за България вие гласувате за електронно гласуване за българите в чужбина, намаляване на съдебните такси, намаляване мандата на главния прокурор, електронен подпис за всеки пълнолетен български гражданин. С номер 21 за Републиканци за България вие подкрепяте информацията да се събира еднократно и да се използва многократно, разширяване обхвата на патентните данъци, улеснен достъп до европейско финансиране, ускорено изграждане и модернизация на стратегическата транспортна инфраструктура на страната, регионални инвестиционни фондове за изостаналите райони, делегирани бюджети за всички кметства в страната, до изграждане и модернизация на националния кадастър, ревизия на пакета мобилност, отваряне на зелени трансгранични коридори за тежкотоварни МПС-та, изграждане на мрежа от иновативни интермодални терминали. С номер 21 за Републиканци за България, защото заедно ще работим за газификация на Северозападна България, субсидия от 10 000 лева за покупка на електромобили, електронна система околна среда, два пъти повече санирани обекти за същите пари, повече български храни в публичния сектор, стимулиране на късата верига на доставки, приоритетно подпомагане на малките семейни стопанства, едногодишна данъчна ваканция за хотелиери, ресторантьори и туристически агенции, безлихвени кредити за собствениците на заведения, хотели и туристически агенции, създаване на държавен гаранционен фонд в туризма, отпадане на таксите за регистриране на туроператорска фирма в изостаналите региони на страната, увеличаване на разходите за образование на минимум 5% от брутния вътрешен продукт, задължително средно образование за всички български граждани, допълнителна финансова подкрепа за културни събития, финансови грантове за стартирането на нови фестивали. С номер 21 за Републиканци за България, защото вярваме, че най-добрата социална политика е работата. Предприемачеството, малкия и средния бизнес са приоритет на пазара на труда. Мястото на децата е в техните семейства. Трябва да има детски надбавки и данъчни отстъпки за всички родители. Трябва да бъдат премахнати ненужните посещения на ТЕЛК. Необходим е нов модел на заплащане на медицинския труд. Имаме право на равен достъп до качествено здравеопазване. Трябва да инвестираме в системата за спешна помощ. Крайно време е да въведем електронно здравеопазване. Нужни са повече средства за профилактика на болестите. Необходим е завишен контрол и изисквания за квалификация при работа с деца. Часовете по физическо възпитание в училище трябва да бъдат удвоени. Трябва да се изгради мрежа от спортни площадки в цялата страна. Необходимо е подобряване на условията на туристическите бази. Нужна е национална мрежа от младежки центрове. Безлихвени жилищни кредити ще подпомогнат младите семейства. Трябва да създадем българска доброволческа служба. Наложително е удвояване на броя на инвитро процедурите, финансирани от държавата. Да възстановим единството на нацията и равенството между българите у нас и в чужбина. Да установим върховенство на закона. Да възстановим държавността за държава с правила. Подкрепете кандидатите на Политическа партия Републиканци за България с номер 21 в бюлетината. Видин трябва да продължи напред. Купуването и продаването на гласове е престъпление.